Каква сцена? Се разбрахме за това. Най-медиалната нария. Не можа да хора да ги. Като лега ти го този ме е така. Може и да съм. Може и да не съм. Ние с Сойки ще се разправяме по-късно. Чао! Да, що беше много? Свободно място при вас, Има ли свободно място при вас, че не искам да се връщам? Има! Сега един специален гост. Косата е много добре. Един специален гост, който трябва да поздрави всички. Много добре. Много добре. И идвам да видя брат ми, понеже напоследък чух, че има доста проблеми. Така че, идвам да помогна. Много добре. Ей, татуировки Да ви кажа, това беше чиста лъжа. Истината е, че той току-що си пукнал да отвори, че търси причина да бъде днес. Добре, надявам се да посрещате тази тук да прави същото желание. Довиждане! Мира пъче върху истинки. Това е нещо. Трябва да решим, че да се малко. Лампите ли ще се вече? Искаш да я знаеш? Не. Я си има... Не го знам този текст. Я... Сега си малко шофа. Я си тока, че си ляга. Катеш. Това е било преди моето време, когато динозаврите усходи по... Нали знаеш кой е бил причина? Кой е бил причина? Знаеш за кой си мисля? За кой си мислиш? Кой може да е бил всички динозаври? И единственият човек, от който мен ме е страх. Чак Норис! Лили Иванова! Познае? Да! Няма значение. Добре, няма да казвам, защото после ще насе за... После Елито вече ще ни убие. Сега още един тръгне да ни бие. Двама човека ще ни избият вече. Между другото, ти отдай как изправя да не ме уби? Кой? Нали знаеш? Не знам. Малко по-горе, че изправя. С тебе ще говорим отзад. Отзад ще говорим с тебе. Стига си правил някакви такива чалга референси, сериозно. Значи нещо, искам да отидам и знаете къде. Знаем, че си тих чалга. Пълен на младини. Но дай да го караме сега поред. Това път аз съм на път. Аз хубаво, да. Що? Много ли го здорово? Въобще знаеш какво е на пъта? Не, никаква идея. Чакай, че някакви няма нищо не говорят. Аз съм бъргал за новик. Що нямаш правилен текст? Това ли сме? Имаш само един текст, трябваш два. Опа! Добре, ти представя се да го взема. Не, сериозно. Не! Както обичам да казвам, тапана. Той тръгна да търси листа, още няма чакам да се върши, защото знаете къде. Не ви чувам, няма да бях не чувам. Мен ми бачка. Ще пея! Излагаме, няма да пея. Айде да ги представим, защото отзад са наредили хората. Ще пея! Пият пиняни с твоя лик. Искам да пея! После ще пееш в чупката. Айде пей, айде!
Can live to live without you. I can't live, can't live anymore. I can't live. Still сега да бързо, защото вече няма армейски. Той го гледа лошо. Ако бях фънки, ще я да бия. Добре. Следващата група, моля, големи ръкопляскания за... Чакай да го прочета. History Strongest Disciple Кеничи! Много добре. Днес ще косплейва, което ще е Акисаме, който е един от майсторите в Розен Пако. Владее перфектно айкидо и джуджуцу и през свободното си време поправя щупените кости, които се безчупят. Освен това, обичам да се занимавам с философия и от време на време с композиране. В анимето History Strongest Disciple Кеничи е казан на хубав български език. Най-силният ученик в историята Кеничи. Става въпрос за едно момче, което е от страхливец, намира смелост в себе си и отива в Дълчото Розен Пак, където умира приблизително около 28 часа на ден. Така че ще видим. Няма време да се разлука. Здравейте! Аз съм Кеничи, History Strongest Disciple Кеничи. Много празни бихме от мен всеки път, като вие някой от майсторите, да умра. Имаме две клиники, едната за правене на кости, другата за съживяване. Така че аз ще си седам да не ме видят за последен път. Здравейте, казвам се Антон Делгадо и косплейвам Макиенсе от History Strongest Disciple. Здравейте! При свободното си време обичам да снимам с любимия си фотоапарат от детството хубави женски тела. О, ясно. Ела ти спокойно, трябва да послуши. Здравейте, аз съм Галина, иначе в ялова форма, и днес косплейвам Фориджи Мил. Тя е страхотен мастер на всякакъв вид бойни изкуства и е най-добра в каквото и да се зачудите. Във всякакви науки, във всякакви спортове и грижите за всички мастери за жълта пас. Иначе е най-новото и сладко момиче, което сте виждали. Минна-сан, Йорошко нагайшимас! Ойошимас! Това кой е размерно спорта? Бел! Мастер. Всички оръжия. Така, много добре, много добре. Бързо, бързо, бързо. Айде! Ой! Днес ще косплеем както Шил, 100 дена карате майстор. Един ден Чак Норис реши да тренира при мен, обаче беше много кадро и успя да научи само един роundhouse kick и много кадро. Ню, свърши ми дивата! Да, добре си я правиш, Искам да ви напачай. Напачай, да, той прави. О, не!